Здравейте! Днес имам желание да направя така прогноза, свързана с вашата професионална реализация, това, което ви очаква в работен план до края на месец април 2024 година, като отново съм подготвила три варианта. Първи вариант, както винаги, започва отляво, втори вариант – и основната тема за вас в работата до края на този месец за трети вариант. Като този път реших да включа един много интересен руски дълбок оракул. Казва се Умут, за тези от вас, които се интересуват от колодите. Има го на много малко места, няма да казвам от кой сайт е закупен. Вие ще си така намерите информация, ако се интересувате, разбира се. За тези от вас, които имат нужда от малко повече време, за да се свържат с конкретна карта, за да я усетят, може да стопирате видеото. Хайде да видим основната тема в работата, това, което ви очаква в професионален план до края на този месец. Много интересно послание. Някой тук има нужда от помощ. Или вие, или ваш близък или колега, с когото работите, най-вероятно ще ви помоли да му ударите едно рамо. Само че внимавайте, защото когато подавате ръка, не знаете дали този човек няма да ви завлече към дъното. Сега може да помолите за помощ, за подкрепа, може дори и да получите съвет относно вашата дейност, но тук имаме един даващ се, който определено е затънал, потънал е в проблеми и иска, просто дори се моли сякаш на Бог или на висшите сили да му подаде ръка. Тези от вас, които са на дъното, тези от вас, които са в отчаяваща, безисходна ситуация, ще получат неочаквана помощ, която ще бъде изпратена чрез човек. Така ще се наредят нещата, че до края на април вие ще получите подкрепа от човек, който съвсем неочаквано ще влезе в живота ви. Хайде да видим още първи вариант. Интересна карта. Наистина някои могат да получат и финансова подкрепа, и мъдър ценен съвет относно вашата дейност. Какво очаква първи вариант в работата си до края на този месец? За съжаление, или сте загубили работа, или сте разочаровани от това, с което се занимавате, не ви носи емоционална и някакси финансова стойност. Като че ли ви виждам много затворени, страдащи, предполагам, че или тук става въпрос за неработещи хора, такива, които са загубили своята работа или пък търпят крах в бизнеса, или може дори да губите клиенти, нещата да не вървят, да зациклят. Но вижте, тук имате две чаши, които всъщност са зад вас, само че трябва да си смените така посоката и да видите, че не всичко е изгубено. Не всичко е изгубено. Това е важно за първи вариант. В работата какво идва? Ами наистина може да получите ценен, мъдър съвет, дори да се запишете на някакъв вид обучение, консултация. Може през месеца, също така по време на някакво събиране, парти, да срещнете важен за ваш човек, който да ви помогне да видите нещата от друга перспектива. Определено не всичко е загубено. Да, може временно да минавате през някаква криза, но до края на месец април така се дава много успешни договори, които да се подпишат. Дори може да се запишете на някаква стажанска програма или пък вие дори да консултирате хора, да станете техни ментори. Като че ли тук и фирмата, в която работите, ще ви изпрати на някакво обучение. Дори може си издействате сертификат. Отново да запишете висше образование или някакъв сериозен, стабилен курс. Учете се от по-възрастните, от по-опитните. Те има какво да ви дадат като опитност. Така че не всичко е загубено. Бъдете социални, излизайте, защото там може да завържете доста ценни контакти. Наистина много ценни контакти.
Хайде тук с още една колода. Да видим в работата за първи вариант. 8 жезли. Много бързо ще преминете през кризата. Най-вероятно тук ще ви се наложи и да пътувате, и да сте непрекъснато в контакт, в комуникация с хора. Дори може да ви залеят с най-различни предложения, да ви звънят, да ви канят на интервюта. Дори може и много бързо да си смените посоката и изобщо професията. Като че ли ще има така някакви атаки срещу вас, но вие много бързо и ловко ще ги избегнете и ще преодолеете дадените предизвикателства. Много бърза и неочаквана промяна идва за първи вариант. Свързана е с преместване, с пътуване, с повече активност и комуникация. Тук ще получите помощ първи вариант. Отдолу в описанието ще оставя времето към всеки един вариант, за да ви е по-удобно. Да видим втори вариант, какво ви очаква в работата. Рождение, ми някакъв нов проект, нова работа, нещо, което те първа стартира и започва дейност. Въпреки, че сме в период на ретрограден Меркурий, въпреки, че сме така и в период на затъмнения, на невидима Венера и така нататък, като че ли тук вече нещо се пропуква и така вижда бял свят, това може да бъде сайт, може да бъде онлайн магазин. Какво още? Нова работа. При някой дори може буквално да излезете по майчинство, за да гледате детенцето си. Може дори и забременяване. Също така. Нещо вижда бял свят. Дори може да промените концепцията, особено ако работите с хора. Интересно. 4-4. Струпване на две четворки. Да видим за втори вариант какво ви очаква в работата. Влюбените, много активна комуникация, може да се сближите с някого, да влезете в партньорство, да обмисляте някакви идеи като чели или просто да сте изправени пред някакъв вид избор. Може да работите с двойка, с партньори. Сомечове, да завържете доста успешни бизнес съдружия, сделки дори, може да ходите на някакъв вид огледи, като че ли тук ще има някакво изясняване, подписване на много важен документ, договор, може да ви извикат от две места на интервю. Също така може обучения, точно така, много важни за вас обучения. Също така може да започнете дейност, която да ви е по сърце. Такава, която много да ви харесва. Рицар жезли определено носи така импулсивност и желание за действие. Като че ли голяма част от вас ще пътуват или така може дори да привлечат много хора, аудитория към своята дейност, особено ако си се занимавате със собствен бизнес, набирате хора, клиенти, просто ще се раздвижат нещата. Да, може би сте още в началото, но нещата ще ви се развиват до края на април, ще ходите наляво надясно, дори може сте много активни в социалните мрежи, какво може още да си направите YouTube канал, профили в наистина в най-така разпространените социални мрежи, да си направите сайт и така нататък, но да бъдете и доста активни. В никакъв случай не пасувайте и не чакайте някой да дойде. Ей така, без да си мръднете пръста, пътувайте, разпространявайте идеите си, говорете, бъдете активни в мрежите. Хайде да видим първи вариант. Паж жезли, определено. Нещо много ще ви хареса, нещо ще ви така ще ви грабне вниманието, ще ви вдъхнови, ще ви нахъса, ще ви амбицира. Какво още? Може да пътувате през месеца, може да завържете доста така важни контакти. Какво може? Да пътувате в чужбина, да се преместите, най-накрая нещо да стане факт, да стане ясно. Като че ли и ще горите в работата си с голям хъс и удоволствие ще я вършите. Тези от вас, които се занимават със спортна дейност, ще имат успех. Като че ли и много интересни, иновативни, оригинални хрумки. Защо си мисля, че някои тук дори могат да работят в сферата на
на театър, на игра, може да използвате хумора, да представяте себе си по някакъв начин. Но хубава ви енергията определено, наистина някакво начало се задава при вас, което ще се развива и по-напред в времето. Използвайте ентусиазма и хъса си, за да успеете. Това е за втори вариант до края на месец април. И да видим за последния трети вариант. Някой ви наблюдава трети вариант в работата. Следи какво правите, следи за грешки, следи за нарушения, за недоразумения. Да знаете, че непрекъснато сте така в... непрекъснато следят вашите действия, дали на камера, дали ваши колеги непрекъснато слухтят, но да знаете, че искат да ви хванат определено да направите някаква грешка. Внимавайте, защото наистина може точно когато сте направили някакъв гаф да ви хванат. Следят ви постоянно сякаш на камера. Под зоркия поглед на някого сте. Да видим трети вариант в работата до края на месеца. Имате някакви планове по звездата? Искате да пътувате ли? Искате нещо да реализирате ли? Ще имате важна среща с жена? Не знам. Или работите нещо в сферата на здравеопазване, на лечение? Като че ли и някаква възможност тук ще дойде към вас? Ново предложение? Нещо, което ви е като сбъдната мечта? Кралица чаши. Определено трети вариант ще се развиват и в духовната сфера, в сферата на езотерика, на лечение. Може да се занимавате тук и с енергия или с астрология буквално. Дори може и да работите като лекари, като терапевти, като медицински сестри. Като че ли обаче работите и в екип, който е така змиярник. Създават ви интриги, набеждават ви за някакви неща, но между другото ще имате закрила трети вариант, каквото и да се случва, всичко ще бъде за ваше добро. Една възможност. Ето тази паричка тук, която пада, може би пък и нещо допълнително могат да ви дадат. Като цяло ще сте доста емоционални и чувствителни, всичко ще приемате навътре, доста сензитивни. Какво още... Много чаши, много емоции. В работен план може да използвате дарбите си, може и да помогнете на някого, наистина може да помогнете с енергията си, трети вариант. Не знам, но някой тук наистина много се надява да му се сбъдне мечта, желание. Тук като че ли наистина ще се случи това нещо, дори буквално може да започнете нещо, което ви е много по сърце и много си обичате работата и си давате всичко за нея. Да видим за трети вариант в работен план. Да не би да напускате работа, да я сменяте или пък да тръгнете да си търсите щастието на друго място, да смените попрището, да пътувате или може да се разочаровате от колегите, да се отдръпнете. Като че ли ви предстои пътуване, което е планирано, може би планирано, някои ще намерят сила в себе си да сменят работата си и да търсят на друго място. Тук специално ще изтегля още една карта. Да, тези от вас, които решат да се махнат, ще намерят нова работа, доста по-добре платена или като че ли всъщност ще имате защита от Вселената. Някакъв шанс, възможност също се очертава по пътя ви. При други дори може да се получи така, че да ви увеличат заплатата, да ви дадат нещо допълнително като възнаграждение, някой бонус. Като че ли дори може да спечелите и награда, първо място, особено тези, които ще някъде ще кандидатстват или ще се явят на кастинг, буквално може да спечелите първо място. Тук Вселената вече ви дава възможност. При други ще има смяна на
Знаете ли, на позицията и може дори да се издигнете на много високо ниво, дори до ръководство. Определено идва издигане, сякаш ще се и прославите, някои от вас дори могат и да се прославят. Да използват талантите си, особено тези от вас, които са артистични натури, ще използват талантите си и това всъщност ще им донесе награда от Вселената. Това е, което излезе за вас. Определено ви наблюдават, сякаш следят как се справяте с дадени неща, дейности, проекти, задачи. Не във всеки случай това ще бъде негативно, но имайте си едно на ум. Това е, което излезе като информация и за трите варианта. Надявам се, така прогнозата да ви е била полезна. И до нови срещи!